Здравейте, казвам се Димитър Живков. Професионален актьор съм, завършил Националната академия за театрално и филмово изкуство Кръстьо Сарафов, а от 3 години вече и преподавам там като асистент по сценична реч. Основно практиката ми е на театрална сцена. Имам участие в много театрални продукции, имам 2 моноспектакъла, които вече повече от 7 години си играят успешно. Единия е авторски, казва се Живак, и за него имам наградата Аскер за изгряваща звезда, както и наградата за най-добър актьор от фестивала Театрални думеви празници в Шумен през 2013 година. Другия моноспектакъл се казва Тиква и вече 8 години е част от афиша на сатиричен театър Алеко Константинов. Също така 7 години бях част от импровизационен театър Шизи импротеатър. В филмови продукции съм взимал участие, снимал съм в късометражни, пълнометражни филми, в сериали, в реклами. Филмите, в които съм участвал, са Футболни хамелеони, Възвишение, Дъвка за балончета. Снимал съм и в чужди продукции. В сериалите, които съм участвал, са Отплата, Недадените, последното ми участие в сериала Братя. Отделно от това имам шофьорска книжка, мога да боравя с огнестрелни оръжия, яздя, говоря английски. Също така взимам участие в продукции, които са свързани с дублаж на пълнометражни, документални, анимационни филми и големи анимации. Това е и ще се радвам да работим заедно.